Следващата спирка от нашата двуседмична екскурзия до Япония беше Токио. Разходката ни започна с една от по-търговските улички, където имаше различни неща, които опитахме, като това пържено месо и сладолед сакура. От тази уличка си купих клечки за суши, които са много сладки и ще ви го покажа в някои от следващите видеа. След търговската уличка се разходихме из друг квартал в Токио. Всичко беше супер цветно, супер пъстро. Освен това, както знаете, със сигурност и хората се обличат доста по-различно, отколкото в Европа. Посетихме този винтедж магазин за играчки и музикални дискове. Аз лично не си купих нищо, но пък за любителите на тези неща имаше наистина доста богат избор. Друга интересна атракция с улицата на Токио са тези картинг колички, където хората се обличат с различни костюми на животни. Ако Япония ви е интересна, може да видите в моя профил и другите ми видеа и да разгледате нашата двуседмична екскурзия до Япония по дни. Отново се разходихме из Big Camera, магазинът за електроника, не си харесахме нищо, но пък решихме да опитаме тези рибки, които са с различен пълнеж, са доста вкусни. Нещо като, да кажем, гофрети с пълнеж. Разходихме се вечерта още малко из Токио, а за вечеря хапнахме рамен, който беше доста вкусно и неизбежно за 2 седмици пуснахме една пералня. Както се вижда в хотелите в Токио, може да видите кога са свободни, което е доста удобно. А в следващото видео ще видим какво ще разгледахме в Токио.